малко да се върнем, вземи материал да се върнем, защото объркахме. Окей, кажи здравейте. Сега ела нагоре. И както знаете, ходихме на евента, малко не снимахме тогава, съжаляваме за това. Какво правиш, че имаш толкова блокове? Ослагаш. После виж сега ще го запълним и след което пак ще влезнем. Да? Аре бе, не сме ли до края? Къде го взимаш този материал? Чай, аз нямам материали, ти имаш. Аре бе, колко още остава? Ще изкача. Аз вече се изкачих. И сега си ми трябва... значи няма да говорим в клиповете, в минали епизод го казахме вече. А брат, качвай епизодите поред. Чули? Аре, почвай надолу. Не пей сега. След което взимаш, значи правиш така. Дай копай надолу, не слагай торчове. И после като таковаш и така го запушваш да не могат да дойдат. Така. Така копаеш няколко и запушваш. По-трудно да стигне. Много надолу копах. Не. Разбираш ли как? Аз пробвам после на другия евент да взема книга с ранг. Да стана някакъв там. Под земята, защото да не ни намерят. Опа, много такова направих. Изкачи си няколко нагоре, ако не можеш. И сме на 12, но? Добре, това го стои сега. Аре още малко надолу и да спираме така. И още малко така. Тук да не се вижда тази пещера. Пази се. Запуши това, запуши го това. Ми е така. Ето така. Да осветим. Освети. Аз нямам дърво, защото... Опа! Добре, натам не копай.
Редстон. Мен ако знаеш каквото и да взимам, съвсем малко ми да. На тебе? Ти кой си? Аз съм през... Оп. И не си изсетнах и хом. И глупака модели си. Ти е донатор ли какво? Какво ще хвърляш, бе? Аре, фърля, ако ще хвърляш. Тъмън си бяхме направили хом и... Видя ли какво стана? Фак, аз се дразна, ти. Аре, фърляй, това ли ще хвърля на градника? Айде, хвърляй, че ще чупа главата. Бре, той ще хвърля ли за последно? Да, човека. Той ще... И... Не е натам. Отиди на спаун бързо. Чули? Отиди на спаун. Не и на тук. Натам е, сети се, ла. Ето. Аз бягам бързо. Този път. Аз нали си сетнах хом там, чай да отида хом. Не ма би, защото аз ще... Аре бе, чай малко си отида по това хом. Аре, тъпо си да. Тук тия работи не ги взимай, са буквучи. Това не е книга с ранг. Къде си, бе? Който е? Ще померна. Значи натам на спауна ли се връщаме? Не. Айде, иди. Какво бе? Какво това? Това спауна ли? Сигурно. Не искам да се направим пълно. Трябва да се да е интересно, защото... Сега да знаеш, че тук малко по-напред само да отидем от тоя и ще направим пълно. Не продължаваш натам. Бързо натам, бързо. Напред! Ето ме виж, ще убият, върви! Айде чао. Ето ме за теб! Тапак. И най-накрая. Гъбим. Каквато ми трябва. Аре бързо, че ако не намеря, че ни... Прибият, може би. Какво напред?